Здравейте хора, съжалявам, че толкова време нямаше клипове, но имах работа, да, за жалост не можах да ви покажа, но виж колко купи вдигна, бях на 2451, но не можах. Така, днес като съм подготвил един фри чест, един силвър чест и един клан чест. Така, аз успях да изиграя Валкирия мини чаленджа и епик чаленджа, но не стана нищо, понеже аз преди това бях платил един класик чалендж, ето тук. И играх и накрая се оказа, че трябва да го свърша. И когато ги дропнах тези загуби, че я да направя 12. И вече ми беше кеф да играя. Да. И така хора, сега първо много ми писаха по скайпа, че първо трябва да отвори честа, че бил по-тъп, ми казах да погледна тук. Виждате, тук 50 или 70 злато, 10 карти, тук 70 или 80 злато и една рер, така че фри чест е по-хубав. Значи, първо най-тъпия фри, гоблин хътче и скелетънс. И фри честа барберен хът и елит барберен, с които събиран. И най-после за това, за което се бяхме събрали с вас тук в този ден. И да. 2 епика и 27 реара трябва да съберем. Така 1620 голд, 4 мускетара, 52 скелетона, 8 мини пеки, 62 гоблина, джант. Така събрахме реарите. Камъните не успях. И сега епика, какво се моля да е... Бейби Рагон, фък. Исках един голем, защото скоро мисля, че спря голем дек. И ми трябва само един голем за 4 левел. Взема ли ексболче? Да. И хора... сега нека да пишем на клана. Падна. Три. Оф. Така. И хора, сетите, че аз играх само един ден в играх като лут и това беше вчера. Да, вчера, не знам за вас кога беше голията, но... И гледайте колко събрах, 35. То, който беше Лига 2, събрах съвсем малко повече от мене. Кой мен трябва да направя Телдър, бе, брат. Ми хора, и сега се върна след малко. Така, хора, имах проблем за малко. Така, хора, пак за втори път ми влязох в косата. То път, да. И преди малко, като ми влязох в косата, бях почнал един епик чалендж. И само още на победа ще взема 6 епика. И аре да играем. Какво да ще кажете? Колко? Трябва ми 2 победи по 3 крона. Така че, виждате, 5 победи, имаме една загуба. Така че, let's do this! Така. Не очаквам нещо, кой знае какво. Петимата ми бяха лесни. В една битка, си призна, съвсем честно загубих. Ония ме надигра много... Фък. Мама му стара. Какво се случи тук, що хора? What? I Spirit. Кой го... Добре. Скелетчета. Той използва Cycle Deck. Ще чувствам, че ще има някой голям танк. В смисъл голям и скъп танк. Не. Като видях Бейби Дракона, фък. Просто дръпи... Poison. Мама му стара. Това е най-мразените карти. Не според. Това е най-мразената карта. Фък да локи матос. Буклик. Да, трябва кампи. Сега Думстон, виж, че всякак. Тук ще да изде повече демидж, колкото е сега се спомня, така че... Аре бе! What the... Този джант е много умряла карта. Изключително умряла карта е според мене. Джанда. Най-умрялата карта, бе, брат.
Тя се едно ще умре. Гледай, тя си умре. Гледай, туш колко томстона има, бе, брат. Мама ти стара. Да пукне. Сега му пускам Инферно Дракон и Гоблин Барел. И сега ако пусне пак томстон, просто си тръгвам от стаята, мама стара. Тръгвам си. Мега миньон. Знаете ли, че вече си намарази ги живота? Защото това ще е загуба, ще изиграм. Сега интернета ли спрява, брат? Гледай го. Хора, явно играта е решила, че няма да играем. И това беше най-тъпият епизод, знам, но съжалявам. И аз бях Наско и ще се видим, когато се видим. До скоро.